Искаш да станеш бял хакер, но не знаеш откъде да започнеш? Ето ти 5 платформи, с които можеш да се обучаваш и да вземеш сертификации и солидни знания от тях. Изгледай клипа до края, за да разбереш кои сте. Първата платформа е Cisco Networking Academy. Задължително няма как да не минем без мрежи и протоколи и как работи изобщо нашия мрежови свят. В тази платформа ти можеш да намериш различни мрежови курсове и също така на тема киберсигурност, за да може ти да имаш първоначалната основа за изграждането на по-нататъчните умения. Втората платформа се казва tryhackme.com. Тя е онлайн платформа, както Cisco, създадена за обучения по етично хакерство и киберсигурност, като нейната цел е да комбинира теория плюс практика. Подходяща е както за начинаещи, така и за напреднали. Третата платформа се казва cybrary.it. Също както другите две, е онлайн образователна платформа, която нейната цел е да може да образова всеки един студент, който се запише на тема киберсигурност, етично хакерство, мрежови знания, облачни технологии и IT като цяло. Четвъртата платформа се нарича hacksplaining.com. Нейната цел е изцяло да ви предостави лабове, в които вие можете да упражнявате ваши технически умения и разбиване на различни системи, като SQL injection, cross-site scripting, directory traversal и така нататък. Буквално учиш с практика. Петата платформа се казва Hack the Box и е една от най-любимите ми. Hack the Box предоставят две различни платформи, като едната е Hack the Box Academy, а другата е Hack the Box Labs. В Hack the Box Academy вие можете да се обучавате за различни сертификати, които самата платформа предоставя и се търсят от различни компании по киберсигурност. Втората платформа се казва Hack the Box Labs. В нея вие можете да упражнявате изцяло вашите практически умения върху машините, които са ви дадени. Благодаря ти, че изгледа видеото до края и ми сподели долу в коментарите коя от 5 платформи, които споделих, ти е най-любима.